На 8 август 2024 година се навършва една година, откакто се наложи да приспим нашата любима Раде. Тя донесе много радост на всички 19 члена от нашето голямо италианско семейство. Имахме безброй щастливи мигове и преживявания заедно. След себе си Рада остави много любов, прекрасни спомени, но и една огромна липса, които станаха част от нашето ежедневие. В тъгата и обичта си, съпругата ми Заряна и дъщеря ни Яна споделят тези чувства в своите стихове, посветени на нашата Раде. Вярваме, че нашите любимци се преселват в отвъдния свят, където ни чакат със своята неугасваща любов. Мони Венков, 8 август 2024 година. Копривщица. Аз съм майката на Раде. Здравейте! Аз съм Раде, родена на 9 май 2011 година. А сега е 29 юни 2011 година и съм на 52 дни. Много обичам да си играя. Обичам също и да лежа в леглата на стопаните си. Понякога правя бели. Но от всичко най-обичам пантофи! Какво има? Пак ли нещо направих? Виж ме колко съм сладка. Не ми се карай. Май ми се приспа. Да, определено ми се приспа. Хайде, целувка преди лягане и лека нощ! През месец ноември вече бях на 5 месеца. Редовно излизахме на разходка с Яна в парка Заимов. Какво е пък това? Ами това? Гълъби ли виждам? Ау, как обичам да ги гоня и хващам. Опа! Май всъщност ще хванат мен. Хванаха ме. И ето, че зимата дойде. А това е първата ми среща с снега. Намерих и нови приятели. Голяма игра падна. Първият сняг на най-любимото ми същество. Най-любимата ми снимка. Същата година, ноември месец, заминах за Истанбул. С Раде вече бяхме обиколили половин Европа на стоп. Бяхме изминали над 6-7 хиляди километра заедно, без да се откъсваме и за миг. Истанбул беше първото ми пътуване без нея. Често отварях нечий компютър и прекарвах дълги минути да гледам точно тази снимка по няколко пъти на ден. Една вечер един приятел турчин ме хвана за пореден път да вися пред нея. На следващия ден ми е разпечатана фотохартия, изряза ми я и ми я подари. По този начин тя винаги ще бъде с теб, ми каза. 10 години тази снимка, опърпана и окъсана, не е излизала от портмонето ми. Наистина беше навсякъде с мен. Гледах я често в началото, а после я забравях и после пак си припомнях. По време на най-дългото ни отделяне, 5 месеца докато живях в Германия,
Тази снимка ми даваше толкова много любов. Просто нещо, което да държа в ръцете си. Освен космите й, които на 2000 км и 5 месеца по-късно все още намирах под дрехите си. Но когато се завърнах, тя вече имаше друг стопанин. Вече беше избрала баща ми. Аз не бях готова за Раде, за което все още нося вина. Но научих толкова много от нея. За себе си, за любовта, за грижата, за отдадеността, за живота, за истината в него. А баща ми, през грижата си за нея, ме научи още веднъж как да бъда всеотдаен родител. Дните на Раде може би свършват. Дори през болката и немощта си, тя отново е наш учител. Всеки поглед, всеки мах на опашката й сега е безценен. Радваме се, докато лая другите кучета. И е празник, когато намери сили да играе в снега. Очарователна е. Може би за това и до днес тази остава най-любимата ми снимка. Може би завинаги ще бъде. Този налудничав поглед, който е готов да прегърне целия живот. Да, много щастливи години бяха за мен и за цялото семейство. Всички много ме обичаха, а аз тях още повече. Какви ли лудории не съм вършила. Много обичах да разпърчетосвам разни неща. Но от всичко най-много обичах да ям. Само да се обърнете и съм умела каквото има в чинията. Ще ви разкажа и за някои от своите своеволия. На 2 пъти избягах от вкъщи. Отворих си сама входната врата с лапи, слезнах сама по стълбите, изчаках някой да ми отвори входната врата долу, пресякох булеварда и отидох в ресторанта пред театъра, където винаги има нещо за хапване. И 2 пъти Яна ме намери между масите, премляскваща кебабчета, поднесени ми от възторжените клиенти. Чудеше се дали да ми се скара или да се смее. Друг случай. Бяхме на море с Яна и нейния приятел. Палатката ни беше далеч над морето, през една малка гора. Един след обед, след като изкопах поредната дупка в пясъка, тръгнахме да се прибираме. Махнаха ми повода и, без да се усетя, следейки една тиря, се отдалечих и хукнах напред сама. Направо си избягах да ви кажа. Поразходих се доволно 3-4 часа, беше голям кеф. Кучешки кеф ви казвам. Като гладнях, ориентирах се набързо и се върнах пред палатката. Седнах и зачаках вечерята си. Малко след това двамата дойдоха. Бяха много изненадани. Бяха ме търсили навсякъде и бяха много изплашени, усетих го. В началото се чудиха дали да не ме набият. Но изведнъж лицата им грейнаха и ме напрегръщаха здраво. Направо ми идеше да избягам пак. Ама бях си щастлива, де. Даже ме наградиха с вечеря.
В София много обичах няколко неща. Да досаждам на Яна докато работи, да се лигавя с нея, да си играем или просто кротко да лежа до нея или върху нея. Може и без нея. Да се разхождам с Мони и особено с внуците му. А когато се изморя, да спя във всевъзможни странни пози. Или тихо да си почивам на мекия футюйл в хола. Винаги очаквах с нетърпение да чуя звънеца и да дойде някой от семейството. Който и да беше, го посрещах с луда радост, която не можех да контролирам. Лаех грамогласно, втурвах се да тичам из хола, нагоре-надолу с бясна скорост, събирайки след себе си всички килими по пътя. А после получавах толкова желаните ми лувки. Давайте. Айде, лижете. Айде. Няколко пъти бягах и от Мони, или както го наричахме с Яна, Тати. Единия път ме намери отново в парка да дъвча кифла, подарена от някого. Друг път горкият се беше побъркал да ме търси и пеша из колата из целия квартал. Аз спокойно си се разхождах, ровех си по кошчетата за буклук и след 3-4 часа, като огладнях, се върнах пред входната врата на блока и започнах да лая точно под прозореца на Зари, позната още като мама. Знаех, че ще ме чуе дори от 5-я етаж. След 5 минути разпозна лая ми насред шума от булеварда. Отвори прозореца и извика силно: „Раденце!“ Прибраха си ме. Бяха горди от мен, че сама съм се върнала. Само не разбрах защо целият следващ ден не ми дадоха нищо за ядене. Сънувам те още, обич моя. Идваш в съня ми, по-жива от преди, по-слънчева и по-щастлива. Аз просто те прегръщам силно, до безкрай. Прегръщам те, не мога да ти се наситя. Този път не бягаш. След 7-та секунда стоиш в ръцете ми, сякаш съм ти липсвала. Държа те, дори когато съм те пуснала. Дори след този сън и след горчивото събуждане, държа те. Как мога да те пусна? Понякога си мисля, че все още си до нас. Друг път гледам снимки и не проумявам как така те няма. Как така любов?
Все още търся в преспите от сняг, следи от радостта ти, на входната врата щастливия ти лай, в ръце меките ти лапи. Все още сричам най-хубавото име, с което те дарих. И чудя се, дали го чуваш или го забрави. Какво ли е останало от теб? Знам, че ти олекна. И може би ще търсиш още мириса на моите стъпки. Там, където е отвъд. И аз все още търся звука на твоите. Звук на радост и любов. Ето те, прииждаш с бяг, усмихваш се по-кучешки и ми позволяваш за един последен път цялата да те прегърна. Прости ми, ако можех, щях дори живота да ти върна. Имах много любими неща на този свят. Едно от тях беше да пътуваме. Колата беше моят втори дом. Моята кучешка колиба. И в палатката на Яна беше много удобно. Къде ли не съм била? По морета, където обичах да влизам преди залез във водата, после да се увъргалям хубаво в пясъка или да се просна мокра на тревата, а накрая да легна до огъня сред приятелите на Яна. Обичах морето от малка. В началото хапех вълните, но после се научих да плувам. Скитала съм и из планини, с приятели или само двете сами с Яна, където денем ме пускаха да скитам из горите, а вечер се връщах сама пред палатката за вечеря. Нощем се сгушвах плътно до Яна, за да не й бъде студено. По язовири, където обожавах да се цъмбурвам във водата или да дебна големите птици, плуващи в тях. А вечер крадях съчки и клони от купчинката, събрани за огън, и си ги гризях тайно. По събори и фестивали, където обичах да слушам песните им за хлас. И редовно крадях четли от съседите и незабелязано облизвах чиниите на хората след обяд. По скали и върхове, където обичах да се катера с бяг, а накрая просто да лягам изморена на ръба и да се наслаждавам на гледката, докато вятърът си играе с буйната ми грива. По затънтени селца, където винаги успявах да изпрося по някое горещо кебабче, а като ме пуснат, се впусках да хващам кокошки. Из кухните на хората, където крадях мекици от ръцете на децата или чаках да ми хвърлят някое парченце. Също улавях във въздуха обелките от зеленчуци и плодове, свивах си по няколко ореха директно от щайгата
и си ги носих тайно на дивана. А после се правих неударена. Или дебнех под масата и умитах филиите с масло на мама, докато не гледаше. А веднъж, докато тя се къпеше, даже се качих на плота с предните си лапи и ометох цяла тава горещ сладкиш с орехи. Добре де, 2 пъти бяха. Тогава решиха, че ще ме обучават да ям само като ми дават от ръка. Обучението продължи дълго, но не им се получи. Така изядох и 2 козунака на Яна на един велик ден. Познайте как завърши това. Какво искаш? Няма да ядеш. Изяла си целия козунак вчера. Целият козунак си изяла. Днеска няма да ядеш. Съжалявам. Няма да ядеш. След еднодневен пост се утеших сред компанията на любимите ми пантофи. И цяла вечер се правих на сърдита. Хубави времена бяха. Най-дългото ми пътешествие беше, когато бях само още на годинка. С Яна прекусихме няколко европейски държави. Само 2. Сами. Стопирахме от София 4 дни и поспряхме в една планина в Словакия за някакъв събор. После се почерпихме в Прага. И стигнахме чак до Германия. Там намерих съкровище точно до Берлинската стена и почти ме оставиха да го изровя. Радене! Веднъж се возих с 2 гълъба. Премлясквах през целия път. А друг път пътувах с още 2 кучета – Симба и Неди. Отивах на гости във фермата им. Голяма дружина бяхме. Аз особено много се харесвах с Неди, а Яна с Симба. След около 5000 изминати километра на стоп, на връщане си дадох сметка, че да пътуваш в тир е много удобно. И така
Един месец по-късно най-после се прибрахме. Беше много готино приключение. Но честно казано, и двете бяхме много щастливи, че сме си отново у дома. Имаше един път обаче, който ми беше най-любим. Пътят от София до Копривщица. Беше много красив. Понякога ми даваха да се возя в скута на някого отпред. Много обичах това. Но после ме връщаха отзад. Обичах да гледам през прозореца и леле как лаех само като видя някой кон или коза по пътя. Така и не разбрах защо ми се карат. Нали съм овчарка? Това ми е работата. Като наближавахме Копривщица, почвах много да се вълнувам. Щом влезем в двора и ми отворят вратата, започвах с бясна скорост да обикалям целия двор по няколко пъти. Накрая се просвах на тревата да си поема дъх, докато почти не заспя. Много обичах разходките из гората и особено възможността да се топна в реката. И после пак и пак. Не можеха да ме изкарат. Любимото ми място в Копривщица обаче беше едно малко блато, пълно с папури и жаби. Кал и тиня. Любимото ми. Обаче, так му замириша хубаво и решават да ме изкъпят. Не ги разбирам тия човеци. Много са странни понякога. И други любими занимания имах. Да ръмжа докато ме гушкат или ме ползват за възглавница. Яна редовно го правеше. Да гоня кълвачи и косове. Веднъж хванах един кос с лъвски скок. Да тичам след катерици и котки в двора. Дръж! Къде е котката? Пс. Дръж! Дръж котката! Дръж бързо! Давай! Страхотен пазач си, мамо ти. Обичах да изследвам какво мърда в тревата. Особено ако бяха пчели. Любимо ми беше да лая, щом някой преминава зад довара. Обожавах калните локви и да се кисна в тях, или пък направо в градските чешми. Леле, че кеф! Обожавах! А да! И да ям трева. Винаги разходките в Копривщица са били прекрасни. Дали съм бягала и там ли? Ама разбира се! Няколко пъти. Обикновено се връщах сама. Понякога Мони ме намираше с нови приятели и ме връщаше от дома. Беше много щастлив, че ме е намерил, но се правеше, че ми се сърди. А после идваше време за сън в любимото ми ъгълче. А ако Яна си е дошла, спинкахме при нея в горната стая, в другото ми любимо ъгълче. Сутрин винаги ставах преди нея и проверявах
какво се случва по двора. А като се събудеше, бързо се намествах на нейното място. Като цяло, лятото ми беше любимият сезон. Обичах да се излежавам с часове на слънце, сред цветята и пеперудите. Понякога даже не ми се ходеше на разходка. Обожавах да се въргалям в тревата. Идваха и приятели, които винаги много ми се радваха. Имах си всичко най-хубаво на света. Голям двор за тичане, храна за обиране след всяко ядене и стопани, които ме обичат до безкрай. И така неусетно, както си лежах на двора до зари, винаги идваше есента. Тя беше не по-малко интересна. Обичах да си играя в купчината листа, която Зари и Мони събираха специално за мен. Само не разбирах защо после ги палят. И така идваше зимата. През зимата също бях винаги редовно на пост. Студ не студ, трябва да вадя семейството си. Толкова обичах да играя в снега. Ела тук, мамо. Ела го. Ох. Давай, мамо. Давай. Тичай, мамо. Давай, давай, давай. Ай пак, дай! Там, дай! Там бе! Виж. Ай, мамо! Не го видя. Имах много любими неща на този свят. Но от всички най-хубавото беше любящото ми семейство, което умираше за мен. Аз също умирах за тях. Бавно, без да го разбирам. Но с времето започнах да усещам, че тялото ми ме предава. Моето семейство обаче не ме предаде. Дори и в най-тежките моменти винаги бяха до мен.
и ме обгрижиха с онази любов, която пожелавам на всеки да изпита в живота си, дори и в края му. Беше невероятно куче, Раде. Обичах те такава. Всички пъти, в които си бягала, се радвах на свободолюбивата ти душа. Знаех, че знаеш как да се върнеш. И когато бродихме по горите с дни, пак обикаляше сама. А когато вървяхме, как само се обръщаше по пътя да видиш дали идваме. Всеки път. Направи го и на последната разходка. На любимото ти място. Помня този поглед. Завинаги. Завинаги. През септември 2021 изведнъж започнах да кихам много. Кихах постоянно. По едно време от нослето ми започна да капе кръв. Започнаха да ме водят по лекари. В началото не се знаеше какво се случва и семейството ми беше много объркано. Откриха ми различни неща и ме лекуваха, но състоянието ми само се влошаваше. Започна да ме боли нослето и да се подувам. Направиха ми голямо изследване и дойде тежката диагноза. В началото семейството ми отказваше да повярва, но вече беше видимо. Мони се грижеше денонощно за мен. Ставаше по няколко пъти на нощ, правеше ми отвари, масажи, компреси, даваше ми разни хапчета. По принцип не обичах такива неща, но сега вече не се дърпах. Знаех, че той се грижи за мен. Дори свикнах с посещенията при ветеринаря. В началото много се дърпах. Дали заради любовта му или заради грижите му, лекарите казаха, че е удължил живота ми с поне година. Аз не се страхувах. Исках само да съм с тях. Това ми стигаше. И да ям, разбира се. По едно време започнах все по-трудно да дишам. Вече губих силите си. Но не спирах да лая, нито да махам с опашка, нито да се радвам, когато любим човек или приятел дойде да ме види. Останах си същото жизнерадостно куче. Но нощите бяха трудни. И все по-трудни ставаха. Вече не можех и да тичам. Изморявах се на разходки. Когато изкачвахме някоя пътека в гората, дърпах обратно и исках да се прибирам. Вече бях на 12 години, но не се чувствах стара, просто нямах сили по някаква причина. През август 2023 състоянието ми се влоши. Вече ме болеше много. Беше ми трудно да спя.
погледът ми беше различен. Яна го видя и една сутрин събра Мони и Зари и им каза: време е. И ето я, последната ми разходка. Ради! Хайде водичка, мамо, да пиеш. Хайде, Ради. Хайде. Браво. Хайде на разходка. Хайде, мамо. Вече нямах сили да тичам напред, но все още имах сили да се обръщам назад, за да видя дали идват след мен. Заведоха ме и до любимото ми блато, но този път не ми се влизаше в него и бързо се изморих. Имах нужда да почивам. И затова седнах. И те седнаха с мен. За последно. Изведнъж си припомних всички стотици разходки, които съм имала. И осъзнах, че най-любимата ми разходка от всички ще остане тази. Последната. Раде, веселушке моя, лаеща за щяло и нащяло, махаща с опашката ветрило, лъскавото черно ти отива, топлите ти кестенчета гледат, въпросително и удивено. Лудите крачета сачат мигом, щом към банката на портата запее, и пазачът в теб този час се събужда, гръмогласно пак да се разлаеш. Сърчице добро и всеотдайно, как сега да се сбогувам с теб? Не зная. Не зная. В най-последния ми миг Яна беше до мен и ме държеше. Затвори очи, любов моя. Време е. Толкова много изживяхме заедно. Никога няма да знам дали това, което правя, е правилно. Но приемам да живея с този въпрос до края на своите дни. Стига само да спре да те боли.
Дойде края на твоите, любов моя. Затвори очи. Време е. Държа те, усещаш ли? Няма да те пусна до последния ти дъх. И след това. Държа те. Обичам те. С Богом, любов моя. Обичам те завинаги. Завинаги. И после отлетях. Мъничката свещ догаря върху струпеите пръст над тленното ти тяло. Последният ти дъх излезна между двете ми ръце. Положихте все още топла и по-хубава от ден. Изпращаме те в тиха вечер, когато залезът пълзи по небосвода, където може би ще тичаш скоро. Тръгвам си и още по-красива ще те помня. Вечно жадна за любов. Дори в последния си поглед срещнат с моя. Цялата любов ти давам и цялата надежда, че вече няма да изпитваш болка. Всеки повик вече ще е тих и всяка стъпка е молитва. Тичай, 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 обич моя. Време беше. Отдъхни. Има дни, които ми липсваш особено силно, мъниче. Липсват ми тези очи, мъдростта в тях, досадният ти лай, усмивката ти, да мачкам най-меките уши, целувките ти, истерията от радост, когато се прибирам вкъщи, тишината ти нощем, смешните звуци, допира на меката ти опашка в крака ми в радостен ритъм, да държа лапата ти в ръката си и просто да те видя. Толкова красива, щастлива, толкова свободолюбива беше, Раде. Толкова ми липсваш. Прегръщам те с най-топлата и продължителна прегръдка, която е възможна. Зная, че отдавна вече тичаш. Напълно свободна. Небесна красавице. Раде, ела тук!